Находка! Главата е свободна, дихателни пътища чисти. Задушаването е основната причина за смърт при лавинен инцидент. Трябва възможно най-бързо, ако е възможно още в първия четвърт час, да се уверим, че дишането е стабилно или да възстановим дихателната дейност. В този времеви отрязък, първите 15 минути, шансът да оцелеят затрупани, които са оживели в лавина, е приблизително 90%. Главата да е свободна, дихателните пътища чисти. Всичко е фокусирано върху тази цел. При първия контакт с тялото, опитваме, когато е възможно, да открием устата и да продължим да изравяме главата. Когато директно работим около главата, ползваме ръцете си, за да освободим лицето от снега. Проверяваме дали пострадалият е в съзнание, като говорим силно. Доминик, чуваш ли ме? Ехо! Съзнание! Когато заровеният е в съзнание, ние го откопаваме изцяло, а лавинният предавател се изключва напълно, за да се улесни търсенето на други жертви на лавината. Сега важното е да се предотврати допълнителна хипотермия. Изтиването е по-бързо при вятър, отколкото в снега. Затова оставаме в дупката, която изкопахме, и правим изолация с изотермично фолио и биваксак. Усещаш ли някаква болка? Внимателно! Когато някой, който е бил напълно зарит при инцидент, реши да се придвижи самостоятелно с ките, независимо дали се чувства добре или няма наранявания, трябва възможно най-скоро да премине медицински преглед. Находка! Доминик, чуваш ли ме? Доминик, help me! Доминик! Ако жертвата е в безсъзнание, трябва възможно най-бързо да разберем дали диша. Окей, не е в съзнание. Тогава обръщаме главата на една страна. Отваряме устата, но без да напрягаме главата. Правим проверка дали дихателните пътища са чисти. Ако устата и гърлото са блокирани от сняг, ги изчистваме. Сега издърпваме врата и задържаме долната челюст. С нашите буза и ухо, близо до устата на жертвата, и като едновременно с това наблюдаваме гръдния кош и корема, проверяваме за около 10 секунди дали диша. Има дишане, той диша. След като откопаем изцяло пострадалия в безсъзнание, го поставяме в поза за възстановяване. Предпазваме го от допълнително изтиване и го държим под наблюдение. Главата и вратът винаги остават изпънати. Atmung ist nur da. Okay, Atmung ist nur da. Super. Dominik! Bewusstsein! Kein Bewusstsein! Не е в съзнание. Atemwege sind frei!
Дихателните пътища са чисти. Kann man das mal hinten bei den Tiers noch freibringen? Ja. Und da, dass wir ihn rausbringen. Geht's bei dir, Domin? Ja. Keine Atmung vorhanden. Не диша. Keine Atmung. Ако няма дишане, тогава започваме веднага с 5 обдишвания. При изкуствено дишане, отведете челото назад и повдигнете брадичката. Притиснете ноздрите с ръка, обхванете с вашите устни напълно устата на пострадалия и вдухайте въздух в устата му с вашия ритъм. Силата и обема да са като при нормално дишане. Ако дишането се възстанови, третираме пострадалия като при безсъзнание. Ако дихателната дейност не се възобнови, започваме КПП – кардиопулмонарна първа помощ. Когато пространството ни позволи, опитваме да направим твърда повърхност, като например затъпчем сняг. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. При първа долекарска помощ, КПП представлява сърдечен масаж и вдухване на въздух в съотношение 30:2. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Продължаваме, докато пострадалият започне да диша или пристигне спешна лекарска помощ. За сърдечния масаж поставяме длънта на едната ръка в средата на гръдния кош и длънта на другата отгоре. 26, 27, 28, 29, 30. Setzen den zweiten Handballen darüber. С изпънати ръце натискаме гръдния кош силно и бързо. Около 100 пъти в минута. 5 до 6 см дълбочина. 26, 27, 28, 29, 30. След това се извършват 2 вдухвания на въздух. Реанимация на затрупана жертва при лавина има смисъл само в комбинация с изкуствено дишане. Изправени сме пред спешен случай на задушаване със сърдечен арест поради липса на кислород. И ако използваме сърдечен масаж, за да получим кръвта, която тече отново и спасява животи, то тя трябва да пренася и кислород. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Сърдечно-белодробната реанимация в лавинна зона е изключително напрегната. В идеалния случай има 3 спасители на разположение, като единият поема изкуственото дишане, а останалите се редуват да компресират. Zeit ist Leben. Времето е живот. Само комбинацията от функционално аварийно оборудване, бързо спасяване и ефективна първа помощ може да спаси животи. Kann Leben retten. Редовното практикуване на целия спасителен процес създава тези условия. 27, 28, 29, 30. При изкуственото дишане съществува риск от инфекция. Die Entscheidung, Решението за или против дишането уста в уста трябва да се направи самостоятелно и от всеки. jeder und jede selbstständig treffen.